Събуди се. Вставай. Вставай, Мишо. Мишо, стани. Мишо. Добре ли си? Събуди се. Мишо. Мишо. Вставай. Добре ли си, бе? Кой има? Как си? Какво се случи? При малко. Кой има? Ти беше припаднал по-рано там. Ко беше? Какво се случи? Не знам. Беше припаднал по-рано и там, помислихме, че си мъртъв там, какво ли не? Какво се случи? Не знам обаче. И аз не знам. Как боли тук всичко? Добре бе, хайде, ставай. Ставай. Хайде, спокойно. Кой е? Не знам. Сам приседай. Какво се става? Къде сме? В нас сме. Какво се случи? Не знам. Последния път се сби там с Dark Passenger, припадна там, после там какво стана, не знам, аз тръгнах на някъде. Това беше. Се озоваш тук и те бях намерил. Добре, Еми. Предполагам, че сме го спряли Dark Passenger. Най-вероятно. Колко време съм бил със затворени очи съм лежал. Аз къде я знам. Много време стоеше. Аз при малкото доведох тук сигурно 1 час някъде. What the fuck? Ел си ти, бе? Какво правиш с мене, бе? Какво искаш? Мишо! Мишо! Какво стана? Мишо! Малко! Мишо! Какво се случи? Какво стана? Какъв беше това? Какъв беше това? Откъде са появи този? По-спокойно не викай толкова. Добре. Как си? Не знам. Добре, какъв беше това, бе, някакъв? Дойде, Аз не го... подминала тук, тръгна те напада нещо. Какво беше? С някаква пръчка ли, болт ли, какво? Тафак, бро? Не са. Чакай. Ставай. Сега тия... Какъв беше този? Какви са тия момници с маски? Са тия момници с маски? Един умира, друг идва. Какво става тук? Колко са тези, бе? Какво каза? Какви са? Беше с маска. Пак беше с маска. Какви са тези тук? Това не е Dark Passenger. Ма не, някак да е. Не е Dark Passenger, Dark Passenger беше по-различен. Този беше някакъв по-странен, по-тих. Лошо. Не е лошо, брат. Един изчезва, друг след него идва. Какво става тук? Де са появи този? Не му кажеш нищо. Да, значи викаш с маска бил. Не, с маска беше. Нещо препадна тук, аз се обърнах. Той стоеше и там. Как там, бе? Бе, някакво, не знам откъде дойде. Тук стоеше и там, дойде към мене. Подмина, ма, видях ли там и ти вода и нещо там, не знам какво. Това не е добре. Не знам и аз.